Здравейте хора, аз съм Лина и в днешния ми клип ще ви кажа по-скоро няколко съвета от мен как се справяте по-бързо с учебния процес. Така че ако сте готови, нека преминаваме към клипа. И така, нещо номер 1, което ви препоръчвам е, тъй като 5 или 6 минути преди края на часа всички се опитват по-бързо да свършат, за да могат да си съберат учебниците и да се качат или да слязат на долния етаж заради следващия час. И така, препоръчвам ви да направите това. Ако, разбира се, имате някакъв учебен час, по-скоро час, защото всички са учебни, да си преберете учебниците 5-6 минути преди края на часа в чантата. И след това ви остава само да преберете една единствена тетрадка. И тъй като чантата ви вече е отворена, защото сте пъхнали учебниците, и просто отваряте тетрадката, затваряте чантата и се качате на горния или на долния етаж. Толкова лесно, нали? И така, следващото нещо е, и то е нещо номер 9. Разбира се. А то е, знам, че всички имате проблем с това. Когато сте гладни, отивате до лавката или до магазините. Но тъй като на нас вече в училище ни забраниха да излизаме в голямото междучасие от самото училище, трябва всички да се редим на една опашка, която за голямото междучасие, тъй като голямото е 20 минути. И трябва да се редиш повече от 15. И така, половината ти междучасие минава в това да се опиташ от големите да минеш, да си вземеш един круасан и да си отидеш в стаята. Ако въобще имаш късмет, въобще да не е бил дори първия звънец. И затова ви препоръчвам това. Преди да отидете на училище, минете през най-близкия магазин до училището, купете си круасани, дъвки, води и blablabla, каквото вие си искате, и просто влезете в училище и когато другите отидат и кажат: може ли един круасан? Чака. Между часите минава, те се качат и ви виждат, че вие вече ядете, а дори не сте минали през лавката. Това е нещо, което аз правя постоянно. Нещо номер 3. Съвет. Да, съвет. А той е този. По принцип, вие в училище сте много жадни, защото все пак търчите от стая в стая, обикаляте коридорите и се изморявате. Затова пиете много вода. А когато си носите един маничък термос, пълен с вода, той не ви е нужен. Точно за това. Преди да отидете в училище, си вземете още една вода. Тоест, още не чаша, а термос с вода. Защото, по принцип, когато ние имаме физическо, веднага след него е голямото междучасие. И се изморяваме двойно. Изпиваме си цялата вода и после нямаме пари да си купим втора. Това е тъжно. Затова вкъщи си взимате два термоса пълни с вода. Бам! Решение на проблема. И така. Да. Съвет номер 4. А той е такъв. Тъй като от началото на годината вие се запознавате с нови учители и се опитвате с много усилия да спечелите тяхното доверие и въобще да ви харесат. И за това ще ви предложа на нещо. Надявам се да го харесате. А то е, опитвате се да спечелите хубавото отношение на учителите. Като за начало не се опитвайте да ги изкарате от равновесие, като например им кажете, те ви питат: къде ти е домашното? Ами не ги написах, трябваше ли? Това ми се е случило с един мой съученик в английския. Да. И затова просто направете това. А се опитвайте по всякакви начини да му покажете, че вие сте най-добрият ученик на света. Най-хубавото ангелче. Да. Това беше от мен, Лина. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Долу в коментарите ми напишете вие как се оправяте с учебния процес. И с тези мои съвети, и по-точно кажете някои други съвети. Чао и до следващия път.